Здравейте! От много мислене на стратегии най-накрая реших този канал да го започвам, а пък ще бъде много сурово всичко като съдържание, защото, имайки предвид предишния ми опит с видеомаркетинга, чаках момента, в който да мога тук всичко да се настроя, всичко да е перфектно, само че този канал няма да го бъде така. В момента, за тези от вас, които сте съвсем нови, разбира се, това е и второто видео, казвам се Любомира и се занимавам с етерични масла, чисти, и помагам на вече над 130-140 семейства да ползват маслата за тях, за децата им, и гледам насам, защото в момента буквално се приготвям работното място, за да започна и ще ви показвам някакви неща, които ползвам всеки ден. В началото ще си заредя дифузера, защото ми е много важно да имам определени аромати на бюрото си. Само че чакайте сега да го взема този дифузер и да ви го покажа, за да видите как става, ако нямате опит с етерични масла. Днес маслото на деня ще ми бъде пачули. Напоследък много го използвам. То е и успокояващо, и парфюмно масло, и постоянно го слагам в дифузера. Дифузера вече съм го напълнила с вода. Чакайте, сега ще го покажа. Вече има вода и водата е тук до червената точка. Капвам няколко капки, изчаквам ги спокойно на масло от пачули. Просто днес ми е много, хем ми е свежо, хем имам нужда така от фокус концентрация по време на работа. В случая моя дифузър ще се го пусна на 5 часа. И това е, което правя за работното си място основно. Тук в тази поставчица се държа етеричното масло и тази поставка е и като пасивен дифузер, т.е. дори да нямате такъв, тук може да се накапите капки от любимото масло и да си го ползвате по време на работа. Другото, което ползвам в момента, то за това е и тук, това е този бленд, Past Tense се нарича. И вътре има съчетание от етерични масла, които са подходящи при главоболие, но също така и за фокус и концентрация. Това е изключително освежаващ за мен бленд. И тук се държа, въпреки че е в тази бутилка, тук съм си направила един мой серум, който включва този бленд Салюбел, който съдържа 6 най-отбрани и скъпи масла в света, но вътре съм си добавила и още масла, и ако имате интерес към него, мога пък да ви направя едно отделно видео как да се направите такъв бленд. То е с ролонче, просто съм ползвала бутилката от Салюбел и ми е останало етикетчето, така или иначе маслата му са вътре, но има и още добавени, затова е и синьо. И с ролонче, когато нямам грим през деня на лицето, си нанасям по няколко пъти около очите и на сухите зони и кожата ми се промени. Но ако някой от вас имат интерес, ще ви разказвам. Сега това, което правя днес е, подготвям един уебинар, който е за начинаещи хора, които не са се занимавали, не познават етерични масла. Всеки четвъртък от 20 часа имаме уебинари, за да мога да ви помогна да се запознаете по-отблизо с етеричните масла. Имам си бутилка с електролити, която електролитите съдействат за това водата да попадне, наистина да попадне в клетките ни, там където и е мястото, защото така според последни проучвания, които чета, се оказва, че не усвояваме добре водата, която пием, а в електролитите има различни минерални съставки, които реално провеждат водата по-добре до нашите клетки. Също така сега днес ще направя и пост в нашия Инстаграм профил, с който да обявя, да припомня на всички хора, че днес ще имаме среща. И сега ще ви го покажа. Всъщност това е един кадър, който заснех с нощи, докато пусках в хола дифузера с етеричните масла. Се казах, хайде пък да заснема и да го обявя на фона на този кадър. Сега ще ви покажа. И ето това е поста, който създадох за обявяване на уебинара до вечера. Говорейки за уебинар, понеже тази вечер е уебинарът за начинаещи,
да ви кажа, че може да гледате различни теми на уебинари, които съм подготвила. Имам готови записи на теми. Сега ще ви ги изчета, защото тъкмо съм оставила тук, тъкмо съм ги отворила. Здрави кости, стабилно тяло. Това е уебинар за това как да подкрепим костите си с етерични масла и хранителни добавки. Споделям ви вътре и истории. Действително много така стабилна подкрепа оказват етеричните масла. Да подобрим съня с етерични масла. То е част от цялостна програма, която имаме за подобряване на съня и там страхотни резултати. Даже за тази програма мисля да ви направя отделно видео, да ви разкажа точно как влияят етеричните масла на съня, кои масла ползваме, как протича програмата и как може и вие реално да се възползвате от етеричните масла и да проверите дали работят за вас. Също така имаме уебинари за бебета и деца. Много търсени и много посещавани уебинари са това. Така че и това е друга голяма тема. Сега се загледах, защото ще ви покажа и страницата, която направих за запис на уебинара, който е през лятото, този за начинаещи. Така, ето я страницата, в която влизате и виждаме, че всеки вторник и четвъртък през лятото ще има срещи и тук си въвеждате имейл. Чакайте да ви го приближа. Име и имейл и се регистрирате за уебинарите. Както казах, само за начинаещи ще бъде доста разбираемо, приложимо и тук ще може да прочетете накрая повече за мен и за моята история с етеричните масла. И това е. Всеки вторник и четвъртък имаме уебинари, така че пишете ми на кой от тях бихте искали да сте. И сега е време за една история от миналата седмица, буквално от миналия вторник. Някои от вас знаят, имам дете на 5 годишна възраст, момиченце, и тя се върна с тотално насинено око. Имахме среща с приятели в срядата, тя беше с подуто и насинено око, ще ви я покажа. И разбира се, аз не се притесних изобщо. Първо, защото не я болеше, въпреки че гледката беше много неприятна, но нея не я болеше. Аз разбрах, че всичко е наред с очето, виждаше си, нямаше болки и започнахме да третираме с етерични масла около окото. Вътре в окото никога не се слагат масла, но направих един бленд, съчетах масло от тамян с масло от безсмъртниче и започнахме да нанасяме тук около очето. Тя сама си нанасяше, направих и рол-он. Тези две масла ги разредих с базово масло, в случая рициново масло използвах, защото то е доста мазно и доста дълго задържа етеричните масла по повърхността на кожата. И с това ролонче тя се мажеше и сама, и аз се мазах, на детска градина си ходи спокойно и вече седмица по-късно окото е почти здраво, почти, освен ако не се загледате, няма да кажете, че му има нещо на това оче. Така че благодарна съм, че винаги имаме възможности за реакция. И сега, докато ви разказвам това, се спомням няколко случаи, които сме имали с Ина. Първият случай беше случай на нейното първо падане, още като бебе. Аз съм го разказвала в Инстаграм профила ни, разказвам го и по уебинарите, защото всъщност това беше мигновеното действие, което видях как етеричните масла действат. И тя падна и пак беше ето тук в тази област, обаче и бузата, и окото. И веднагически отидох в кухнята, това падане беше вкъщи, отидох в кухнята, взех тамян и лавандула, нанесох първо тамян, после лавандула и нещата приключиха. Пред очите ми синината се оттегли. Не знам дали бихте го повярвали, аз не бих, ако някой ми го разказва, но това нещо ми се случи пред очите и си казах, трябва да имам тамян и лавандула навсякъде с мен. И до ден днешен, от нейната бебешка възраст, аз до ден днешен съм с тамян и лавандула в чантата, защото ги използваме много. При падания, охлузвания, рани. Те първа предстои да ви разказвам всъщност за какво ползваме толкова много етеричните масла, но сме много спокойни с тях. Аз пък днес хванах един ден, в който съм постоянно на компютъра, но
Моята работа е 80% онлайн. От време на време правим и прекрасни живи работилници за етерични масла, така че и за това предстои да ви разказвам. Но защо се включвам? Защото се сетих за нещо много важно, което аз се считам за даденост, но се оказва, че не е. Искам малко да ви покажа тази книга. Advanced Oil Magic, която имаме на български. Тази книга е прекрасна, защото освен, че вътре, тя е много дебела между другото, освен, че вътре може да намерите информация за всяко едно етерично масло, освен това, може да намерите и цялостен подход, протоколи, които да използвате. И хората се чудят откъде ги измислям тези протоколи. Не, аз не ги измислям. Тази книга ползвам, защото тя е разработена от научни екипи. Ползвам също други източници, които са също разработени от научни екипи. Аз в последствие ще ви кажа кои са. Също така ползвам и опита. И когато синхронизираме цялата информация и вече почти 6 години опит с етеричните масла, но не само мой. Аз имам много стабилни хора, до които винаги мога да се допитам за протоколи. Винаги можем заедно да създадем протокол, да го шлифоваме, да видим как той се отразява на човека, да проследим за един месец как влияе, след това да го променим, ако има нужда. Абсолютно всичко, за което се сетите, може да бъде таргетирано с етерични масла. И сега знам това как ви звучи. На мен така ми звучеше също. Но какво имам предвид? Етеричните масла са като едни сигнални молекули за тялото, които дават инструкция на клетката как да работи правилно. Така си го представете. Тук говорим за биология, говорим за химия, за биохимия на човешкото тяло. Изобщо не говорим за някаква панацея или за някакви въображаеми средства за повлияване на определени състояния. Етеричните масла си работят. И в тази книга е описано абсолютно всичко, което трябва да знаете. И тя е един прекрасен източник. И ще искам да ви покажа всъщност как точно я ползвам. Когато искам да научавам за всяко едно етерично масло по-отделно, има цял раздел. Ето, примерно тук има раздел за джинджифил и е описано. Описано е основните приложения на джинджифила, кои са като гадене, повръщане, запек, имунна подкрепа, кашлици, настинки, грипове и такива неща. Това го чета от тук. След това е описано какви са основните му свойства, т.е. какво можем да очакваме от него. И има и рецепти. И по този начин е разработена всяка една страничка за всяко едно отделно етерично масло и съответно за така наречените блендове, които доTERRA има. Примерно, ето отварям на блендът Баланс. И вътре има какви масла съдържа този бленд, за какво се ползва. Това е книга наръчник, не е нужно тук всичко да го знаете, но е важно да знаете как да се справяте с нея. Също така има цял раздел за хранителните добавки, който е много ценен, защото вътре ще намерите за всяка хранителна добавка какво съдържа тя, как се ползва. Най-ценното обаче за мен са протоколите. Сега ще ви разясня точно какво се случва с протоколите. Дайте да видим един протокол за мазоли. Айде, че темата е най-нечувствителна. Чувствителна е, но ако ви покажа какви протоколи има за колко състояния, ще се изненадате. Ето как изглежда един протокол, примерно за мазоли. Тук има написано какво прави, омекотява отдебелената кожа и предразполага лесно да се отстрани. Има препоръчителна продължителност, в която да се ползват маслата. И вече тук имате чайно дърво, лютива мента и римска лайка, описано как се нанася. Също така има и допълнителна подкрепа с други етерични масла, различни от описаните. И така, тази книга е чудесна, защото в началото, особено в първата една година, буквално всеки ден по много пъти я разлиствах за наше състояние в семейството, за състояние на други хора. Тя може да се намери
може да се закупи от България. Така че тази книга ми е помогнала изключително много. Оттам нататък, като включим моя опит на моите родители, на приятелските семейства с деца около нас, защото около нас почти всички ползват етерични масла. Като включим опита на моите ментори, които са от по-дълго време в дотера и те имат много също дълбоко виждане за етеричните масла и се сглобява голямата картина. Разбира се, има и други инструменти, които да ползваме за добра информация, но това за мен е основния, началото, откъдето е добре да започнете. Този видеомикс не е напразен, вероятно следващите ще бъдат подобни, за да ви покажа как точно протичат дните ми като уелнес адвокат по етеричните масла на дотера, какво точно правя, как точно помагам, за какво точно може да се обръщате към мен, но и не само. Ще ви показвам живота на нашето семейство, ще ви разказвам истории, доколкото е възможно. И сега се отправям да напиша имейла, който е за вебинара тази вечер, за да може в този имейл хората ще получат линка, ще получат напомняне и то е само до тези хора, които са се регистрирали през сайта, който ви казах. Така че това е само имейл до заинтересованите хора. Миналото лято отделих време, за да изградя система, по която да работя, за да е по-лесно и за вас и за мен. И всичко онова, което мога да ви го дам по автоматизиран начин, то идва автоматизирано, но защо е тази автоматизация? За да мога аз да отделям много повече време в личните ни срещи и да ви помагам с протоколи, с проследяване, с обучения, с вебинари. Тоест, изградих от една страна тази автоматизирана система, в която вие се абонирате, получавате имейли, но от друга страна имате много повече от моето лично време, сравнено с преди, без да имам тази система. Ще ви разкажа и за нея някой път, ако ви е интересно. Сега какво друго? Мисля да го приключвам това видео, за да мога да се подготвям да тръгна така в посока подготовка за вебинара. Това, което се случи в предишните месеци, беше, че ходихме на почивка до Гърция. Там се справихме с етеричните масла 48 часа температури на стинки. Преди това ходих в Полша на конвенцията на дотера, която е като научен форум и си взех много наука за етеричните масла и оттам. Ако искате да ви разказвам по-подробно за нещо, което вече съм споменала в това видео, напишете ми в коментарите и ще го направим. Можем да правим отделни тематични видеа в канала. Тоест мога да ви покажа как се правя серума за лице. Мога да ви покажа как реално изготвяме подход, протокол за реакция при дадена ситуация. Много неща тематични. Мога да ви разкажа как си организирам етеричните масла в къщи, защото за мен това беше един голям проблем в началото. И всъщност всичко мога да ви разказвам. Само питайте, интересувайте се и аз ще се отзова със сигурност, защото искам този канал да е по-скоро място за разговори. Не искам да е място за някакво излъскано видеосъдържание. Нека да е място за разговори, за динамика, за букет от неща, свързани с етеричните масла, с семейството и просто да си говорим по много спокоен и свободен начин в него. Сега ви пожелавам хубав момент от деня, в който и да гледате това видео и ще се виждаме, надявам се, вече по-често и по-често.